Здравейте хора, тук съм аз, Cheesecake Miner, и в момента ще изтеглим победителят от томболата за премиум акаунт. Нещо бъгна тук. Така. Значи първо имам 10 лайка. Благодаря ви. 46 показвания. Също ви благодаря. Имам 16 абоната и реших да изтегла томболата на 16 абоната, защото стигнах почти 50 показвания и над 10 лайка. Айде, не над, 10 лайка. Добре, това са всички записани. Сега ще отидем на YouTube Random. Ще поставим това линка на клипа от комент. И ето го, клипът. Има 10, успокойте се. Това е грешка. И ако тук излиза, че не сте харесали клипа, не е вярно. Затова 3, 2, 1. И печелившия е Тумир Ибрахим. Запис, един комент. Той е лайкнал клипа, мисля. И да му видим скина скайпа. И това е този. Матеди изпрати. И ако до 24 часа не ми приемеш, ще изтегла друг. И това беше всичко от мене. Приеми за томболата. Ако той не ми отговори или не ми приема в скайпа, ще изтегла друг. Друг печеливш. Ще има и други томболи. Аз след малко ще изтегла и томболата в Adventure PP. Надявам се там да сте такова. Да сте харесали, да сте абонирали там и да сте коментирали. Ето я, 4 дни. Ето така, значи има 7 харесвания. 2 нехаресвания. И знам едното нехаресване от кое. И 32 показвания. Това е по-малко. Но пак добре. И тук са 5 коментара. Т.е. 4. Ще изтеглим и тях. Айде, какво правим? Добре са, ариде. Рандом. И са тук. Нали, за да отворим линка от коментс и колко ще и 5 коментс. Добре. И томболата в Adventure PP ще я спечели. 3, 2, 1. Пиквинър и MegaBG е печели. Въпреки, че не ми трябва. Сега ще го питам дали му трябва да му я давам или да тегла друг. Добре, MegaBG. Пич спечели от томболата за Adventure кита. Ще го взимаш ли или да тегля друг? И нали ще отговоря. Аз да си имам резервен, ако не ми отговорим, да изтегла другия. Ако той случайно не отговори и не иска, или ако не ми отговори до 24 часа, ще изтегла друг. Значи сега е 11 часа. До утре 11 часа, ако тези двамата победители не отговорят, съответно теглят други хора. Така. И за всеки случай ще изтегла другия. И аз не събрия. И това е. Ари бе. Майка ти. Така, тук виждаме пак линка. Са на 5 минути пъти. И ето го 5 коментс. Сега Random Pick Winner. Това е това е The Gamer пародия. Добре. The Gamer пародия. Как беше този? Ето го, който ме боли.
На този ще му пиша. Ако OmegaBG не отговори. Ако и той не отговори до 11 часа утре вечерта, сте го други победители. Това беше от мене. Изтеглянето на 2 томболи. И до скоро!